На 2 юни отново почитаме паметта и саможертвата на Христо Ботев и загиналите за свободата и независимостта на родината ни. Звукът на сирените из цялата страна ще ни призове към размисъл за стореното от хилядите самоотвержени и родолюбиви българи, благодарение на които ние живеем в свобода и демократична държава. Христо Ботев е роден в Калофер, в семейство на Даскал Ботьо Петков и Иванка Ботева. Първоначално учи в Карлово, където е учител баща му. По-късно се завръща в Калофер, продължава учението си под ръководството на своя баща и през 1863 г. завършва Калоферското училище. През октомври същата година заминава за Русия и се записва частен ученик в Втора Одеска гимназия, от която е изключен през 1865 г. Известно време е учител в Бесарабското село Задунаевка. Когато научава за готвеното априлско въстание, Ботев започва дейност за организирана чета. Става неин войвода. На 20 май 1876 г. по нов стил 2 юни е последният тежък бой, при вече след сражението Куршум пронизва революционера. Денят на Ботев и на загиналите за свободата и независимостта на България се отбелязва ежегодно в България на деня на смъртта на Христо Ботев, 2 юни 1876 г. За първи път се отбелязва през 1884 г. във Враца и Пловдив. На 2 юни 1948 г. точно 12 часа е даден първият сигнал за едноминутно мълчание в цялата страна. Емблематични мисли и стихотворения от Ботев ще чуем от нашите съученици. Само онзи, който е свободен, само той може да се нарече човек в пълния си смисъл на думата. В продължение на 8 години аз видях всички наши герои патриоти и виждам, че големи хора вършат малки работи, а големите работи се вършат от малки хора. Само онзи, който е живял, страдал и плакал с народа си, само той може да го разбере и да му помогне. Българският народ не е в гроба, а своето минало, а в люката на своето бъдеще. Но стигаме тая награда да каже някогът на Орел: умря си омах за правда и за свобода. Тож, който падне в Божия свобода, той не умира. Майци, Христо Ботев, ти ли си малета и жално пела, ти ли си мене 3 години клелата, скит не ходя с честен ази и срещам това, що душа му мрази. Бащино съм пропил и мане, тебе ли покри с дълбоки рани, та моята младост мале зелена, съхни и вехни люто язвена. Весели ме гледат, мили другари, че аз тях на едно се смея, но не знае, че аз вече тлея, че моята душа слана по пари, отде да знаят приятел си няма, да му разкрия, що от тая душа кого аз любя, какви мисли, мечти, що аз страдая. Освен тебе, мале, никого нямам. Ти си за мен любов и вяра. Но тук вече не се надявам тебе да любя, сърце догаря. Много аз, мале, много мечтах. Щастие, слава, да видим двама. Сила усещах, що не желах, но за все жалба приготви яма. Една салклета, една остана, в прегръдки твои, мили да пладна. Тато и сърце младо, таз душа страна, да се оплачат от тебе горкана. Баща и сестри и братя мили, искам да прегърна, аз без злоба. Та нека тогава измръзнат жили, пък нека тогава изгния в гроба. Пред величието на Ботев стоим с мълчание, не само заради саможертвата, не само заради гениалната поезия и острата публика, но и заради онова хъшовско и непокроимо, което Ботев носи от себе си и което, сигурна съм, всеки тайно или явно в един или в друг момент от живота си е искал да притежава. Смелостта и привилегията, силно да любиш и мразиш, силата и свободата да извикаш тежко брате, се живее между глупци неразбрани. И не само да го обявиш, но и да защитиш живота си, правото на по-добър и по-справедлив свят. Ботев сля мисъл, дела и стих в едно свещено триединство, както отбелязва Захарий Стоянов. Хора като него, с неговите идеали и чувства, не са подсъдими на обикновени за всеки го съдилища. Тях съди историята и потомството. Ние потомството се прекланяме и коленичим пред живота и саможертвата на Христо Ботев.